не мога да го направя. Ако съм се наумил да направя нещо, никой не може да го спре, освен Исус. Защо ви го казвам така дразновено? Защото съм доказал себе си първо пред Бога и след това и пред хората. Ще ви кажа нещо важно. Идвайки в храма Господен, ти идваш точно с тази нагласа. Как тази вечер да го зарадвам? Ти не си на служба! Поредната сряда, петък и неделя. Ти си тук да го зарадваш. 24 часа ние скърбим, плачем и той плаче за нас. Имаме един час. Нека да му дадем часа, който трябва да му дадем. И то с цяло сърце. Ако не можеш да го направиш, стой на страна и мълчи, не пречи на другия, който иска да се покланя на Бога, и който иска да се жертва пред Бога, който иска да бъде в живот с Бога, синхрон с Бога, и с помазанието на Святия Дух и църквата казва. Амин. Знаете ли кое е най-лошото нещо? Да имаш и да не даваш. Тоест, ти имаш духа на Бога, а не се отпускаш в църквата. Имаш дар от Бога, който имаш видение и не го потребяваш в църквата. Имаш пророкуване, което Бог ти е дал. И ти мълчиш. Се съобразяваш с него, който отляво ти и отдясно ти. Имаш специфичен дар пред Господа и ти през цялото време си пишеш по телефона със своя приятел и твоята приятелка. Това ли е християнството днес? Задайте си този въпрос. Никой не изобличава в момента. Искам да бъдеш нагласен спрямо Божието Слово. Отново ще повторя въпроса. Знаете ли колко е лошо, когато имаш, а не даваш това, което Господ изисква от тебе? Да употреби устата ти, да употреби езика ти, да употреби тялото ти, да употреби духът ти и църквата казва какво? Знаете ли, денят на Петдесятница, никой нищо не принесе пред Бога. Защо, пасторе? Защото всички се страхуваха и бяха заключени горе в горницата и никой не смееше да отвори вратата, да излезе навън и да прокламира, а камо ли да работи? А те трябваше да работят. И в денят на Петдесятница те трябваше да влизат про свещеника, да пренесат своите дарове, които не бяха само за свещеника, не, но те бяха и за левития. Този, който трябваше да бъде нахранен. Бяха празни. И знаете, през цялото това време 120 човека, които бяха в горницата, какво си мислиха? Съд те дав до дело. Какво да му дадем? Какво да му дадем? За първи път от историята на протестантството, самите апостоли се чудиха, съд те давайте влез. Понеже след смъртта му, те започнаха вече да стартират ето тази част. Ме трябва да дам, ме трябва да дам, аз трябва да дам, аз трябва да дам, аз трябва да дам. И когато се молиха, продължаваха да се молят. Библията казва, че Святия Дух дойде върху тях. Чуйте в момента, чуйте, само ваше време. Само ваше време. Ако ти имаш голямото желание да дадеш това, което Господ ти е дал, несъмнено Света Дух ще бъде върху тебе. Дали ще бъде като огън, дали ще бъде като вятър, дали ще бъде с тих нежен глас, дали ще докосва, дали тялото ти ще изтръпне, дали ще получиш тръпки от 220 волта, не знам, но ти ще го разбереш, когато той те посети. Псалом ангелът тогава иска да му кажеш всичко. Защо толкова време не си му дал възможност да говори чрез устата ти? Защо не си му дал възможност да вижда чрез твоите очи? Защо не си му дал възможност
ти твоята дясна ръка да положиш върху болен човек и той да бъде изцелен. Знаете ли коя е най-голямата награда на един болен човек? Когато го посетиш и когато положиш ръка върху него и когато му кажеш: Господ ми каза да ти кажа. Ето това повдига болен човек. Не го повдига, че ще му вземеш нещо. Също е важно да го вземеш. Но никога не си тръгва там без молитва. Виж чрез неговите очи. Позволи му той да вижда чрез твоите очи. Позволи му да работи чрез теб. Брат, си няма подбуждение. Ето това е той, какво чакаш? Кого чакаш? Каз я чоса. Ако и за друго, някой да закача, като лъвица ще скочиш и ти да се рамая. Така, стихо 6. Като лъвица. Там стоп няма. И като му кажеш, че сестра Сокер са! Брат, нервес, ман. Ишкала нервес. Си баткун. Има там бараки за нервна система. Ако не може Господ да те успокои. Ама не е там работата. Значи за другите отговаряме веднага. А когато всякото ти говори, защо не отговаряш веднага? Ами брат, ще ти кажа цялата истина. Кажи я. Вместо грешно мануш. Напротив, това е атака от лукави. Няма праведни хора. Ако всякото ти докосна ти да положиш ръка, ти си длъжна да положиш. Ти си длъжен да положиш. Ти си длъжен да освободиш това послание. Ти си длъжен да кажеш това, което Господ ти каза. А след това, ако искаш, прави каквото искаш. Ама тя права. Ще ви кажа друго. Знаете ли, че Господ употребява пръчка? Да или не? И виж какво прави. Бог взима пръчка, употребява, после какво я прави? Хвърля. Даже има случаи на Господи, ако трябва, употреби ми като пръчка. Може да ме хвърлиш после. Може да ми свъриш после. Но искам сега да изпълня твоята воля. Ама понеже той милостив, от същата пръчка, която и сука, може да ни присъди при добрия корен. И църквата казва какво? Това сме ние. Винаги се оправдаваме, че не може. Оправдаваме се, че не може да го правим. Оправдаваме се, че няма сила. Оправдаваме се, че аз няма да мога да говоря. Оправдавам се какво ще ми кажат хората, ако не се случи, когато положи ръка върху него. Оправдаваме се, че ако имах видение, и аз ще го кажа, и тя ще се помисли, ти пък Сокерла, па защо не се е случило? Ние търси нашето его. 14 минути. Ето ви, приятели, какво трябва да направите. С подарък, без подарък, с подготовка, без подготовка. Поне двама човека се съгласете в молитва. За да дойде Святото върху вас. И да ви говори. А когато Бог говори, той ще го потвърди и на другия, който до тебе. Когато биде потвърдено, мене ме интересува. Помисли. Третия. Ако двама се съгласят за каквото и да е било дадено, Библията казва, че Господ ще го даде. Бог да ви благослови. Дени на Петдесятница. Бяха заедно. Молиха се. Дойде Святия Дух. И чуйте, като учение на силен вятър. Святия Дух дойде и направи вятър. Не човек е направил вятъра. Ние ще го правим. Хайде, нека се молим. Хайде, изправете се. Хайде, дескайте. Хайде, нека да правим шум за Господа. Хайде, по-смело. Хайде, молим. Ние правим шум. Когато правим шум, някой ще каже, съм кена, съм тяла кена. Нищо не има стане. Оставете Святия Дух да прави шума. Знаете ли какъв е шума на Святия Дух? Когато Бог извърши чудо чрез тебе, ти искаш, не искаш, ще викаш и ще славиш Господа и ще ръкопляскаш и ще кажеш слава! Казки! Ама не дадески. Подайте му слава. Знаете ли какво направите сега? Шум. Ама ако направиш както трябва, има ефект. Ама това малка така, че някой друг ръкопляска, ако тебе по-силно. Няма как да се случат нещата. Всяко нещо, което правиш с разбиране, първо тук почва една топлина. Та ти бе. Чувстваш го.
Бог ти говори за човека до тебе, хвани му ръката. Ако не искаш да му хванеш ръката, хвани му главата. Добре се зарени. Благослави. Заради той един Божията ръка върху нас. Бог да ви благослови. Аз тървам. Моите 15 свърши. Ти 15. Ще се опитам за 15 минути да прекратим Божието Слово. Но аз вярвам, че това е толкова интересно, вие няма да искате да спрем да го слушате. Осалче се прави така. Той няма коса. Обаче мисля, че има коса. Сутринта проповядвам в служението. Вкарваш свиня в там и искаш да ядеш телешко през зима. Сващате ли? Как ще стане? Няма да стане. Много от църквите в ромската етнос живеят с тази мисъл, че те могат да хранят свине, малко свинчи, да стане нерез и като го заколят, веднага се превръща в тели. Искаме да бъдем магьосниците на перущите. Искаме да покажем, че сме християни вярващи. Искаме веднага това, което правим, искаме да оголебе и след това да се храним по начин, който ние искаме, не както Бог иска. Не ме разбирате. Отдавам цялата слава на Бога. Искам да насърча нещо тази вечер. Църквата преди започна. Святия Дух слезе преди колко хиляди години. Той слезе преди 2000 години, но той слезе в сърцето ми 1900 година на края. Март месец. На 18 марта в 8:20 аз изпуших една цигара. Последна. И когато бях кръстен, никога повече устата ми не е потребявала цигара. И ако тази вечер някой от вас имате желание да се молим за вас, след проповедта ли ще се молим с пасторите, за тези, които искат да бъдат кръстени. Но вижте, ние няма да положим ръце. И няма да ви казваме, повтаряйте кръвта. Не искаме да бъдем магьосници, искаме да бъдем вярващи, които правим свято за вяра. И тази вечер вярвам, че Господ ще отвори сърцето. Нека се молим, Татко. Отвори сърцето ми да разпознаваме. Отвори очите ми да виждам. Отвори душата ми да усещам. Всичко това, което ти виждаш сега, предавам всичко в Твоите святи ръце. Аз имам нужда от Теб. Имам нужда от Теб. Помогни ми, Господи, върху тези 3-4 стиха да дам най-доброто на Твоята църква. Помогни ми, Господи, те да направят правилният избор и те да бъдат благословени за винаги. Отвори сърцето ми, Господи, и благослови го. Нека Твоето Слово тази вечер да се приема. И нека Твоята истина да ни направи свободни. Аз ще се поклоня, че това, което пастор Салчо каза, той идва отвътре навън. Боже, трябва да изпитваме уникалната радост. И аз искам тази вечер уникалната радост да падне върху това място. Искам радостта на небето да слезе върху нас. Нека гори. Нека гори. Онова, което сме приели в Теб. Нека да гори. И ние сме съгласни да слушаме Твоето Слово, да го приемаме и да бъдем променени в името Исус. Нека всички кажем Амин! Халелуя! Миналия месец бяхме в Пловдив, месец и половина. И имаше една жена, която от 12-13 години нямаше деца. Живееше с мъжа си поне 10-12 години. Хвалят Бога в църква, служат на Бога, но нямат деца. Трябваше да служат Бога.
изобщо не знаеш, тая жена не ражда, няма деца. Обаче тя дойде при мен и ми каза, пастор, аз искам да имам дете. Това се случи след службата. Аз се молих за нея, но не знаех, че тя има нужда от това. Тогава, когато свърши службата, аз си казах, ти вярваш ли истински в Бог? Че Той може сега да послуша твоят вик. Тя каза да. И сипах малко, имах малко помазание и сипах го. И казах, че искам да стоиш върху това помазание. Искам да стъпиш върху него. И да знаеш, че има сила да те благослови. Когато тя стъпна върху помазание, започна да трепери. И аз усещам в духа си, Господ как ми казва, ще я казвам. Другия месец ти ще забременееш. Оставиха точно на месеца. Точно когато свърши месеца. Пущат ме СМС. По месенджера ми пише. Пасторе, точно както ти каза, един месец мина. Днес направихме изследване. Сестра ми е бременна. Когато имаш помазанието, ти имаш всичко. Когато разпознаваш ще речи, ти имаш всичко. Божи човече! Дай ми нещо! Направи нещо в живота ми! Нали, хората търсиха Божите хора и те бяха благословени. През тази година искам да прославя Бог сиятели от това, което Той направи чрез нас. Около 5-6 жени, които нямаха деца, вече са благословени и имат рожби. Но винаги съм се молил така: Господи, искам очите ми да виждат